Драга, че си... Радвам се, че сте невредима, милейди. Войната взема жертви всеки ден. Безпокояхме се, милейди. Благодаря, генерал Ситакъл. Бях добре защитена. А, могъщият Херкулес. За мен е чест. Но не такава голяма чест, каквато очаквах. Генерале, кажете на баща ми, че Херкулес е тук. Чичо, Хера, впечатляващо. Би трябвало. Бяха нужни 5 години и 1000 мъже, за да се построи храмът. Хера е покровителка на Тракия. Всеки знае легендата, как Хера се опитва да унищожи Херкулес. Може би справедливата кауза ще ви помири. Майко! Ари! Ти си Херкулес! Точно така. Аз съм Ари и знам подвизите ти на Исус. Убил си великана Герион с един удар, изчистил си Авгиевите обори. Херкулес е изморен. Подвизите с кошутата! Достатъчно, Ари. Стой далеч от него. Такива хора привличат насилието. Но той е Херкулес. Не е смъртен. Той не е великият. Лорд Котис ще ви приеме.